Заповядай. Благодаря, Първанов. Почивайте сега с песен. Изправете се хубава певческа стройка. Вземи хубав дъх, подпри диафрагмата. Началото твърда атака, форте. Темпото е алегро кон фоко, кон спирито. Сега ще ви дам тон. Момент само да се справя с моя приятел камертона. Така. Момент тук фа мажор. Един момент. Нещо има промяна. Да, фа мажор. Момент нещо не е точно. Така. Сега ще ви дам тон. Внимание! Следете ме. Върви, народе, възродени, върви! Що смейте, бе? Що се смейте? Кой има, бе? Моля, спрете, престани! Какво е това нещо? Каква е тази реакция? Стървай към микрофона! Бегом наш! Бегом ми ти казваме! Надайте горе, бе! Момче! Ти знаеш какво значи бегом? Раз, два! Качвай се горе! По-бързо се качи горе! Обърни се срещу учениците! Защо се пиеш ти, бе? Я ми кажи защо се пиеш, бе? Цял ден с теб се занимаваме. Я го погледнете, бе. Я гледай каква хърбичка, бе. Я му вижте пищалките, бе. Когато те хване човек така за ръчичката, ха-ха-ха. Я. Защо се биеш, бе? И да кажеш, що се смее. Стефанов. Моля ти се да кажеш, що се смее. Абе, вицове се разправят там, бе. Никакви вицове да кажеш, що се смее той лично. Що се смееш? За нищо. Кой се смее за нищо, бе? Ти знаеш кой се смее за нищо? Лудите, бе! Ти за това ли се смееш? Марш в строя. Не, да Тръгвай в строя. кажеш, що се смее. Тук да кажеш, що се смее. Тук да кажеш. Що се смееш? Защото другар Стефанов пее фалшиво. Извини се веднага! Веднага се извини! По най-бързи начин!